На 4 април 2024 година стартира обработката на тревните площи на територията на община Бяла Слатина срещу кърлежи и бълхи. Специализирани екипи с наземна техника, на дезинфекция, дезинсекция, дератизация груп, дезинфекционна станция, осъществяват пръскането. На обработените площи ще се поставят обозначителни табели. На 4 април 2024 година стартира обработката на тревните площи на територията на община Бяла Слатина срещу кърлежи и бълхи. Специализирани екипи с наземна техника, на дезинфекция, дезинсекция, дератизация груп, дезинфекционна станция, осъществяват пръскането. На обработените площи ще се поставят обозначителни табели.